Заявленията по проект Родители в заетост вече могат да бъдат подавани и по електронен път, сканирани с подпис или електронно подписани на електронен адрес, създаден за целите на проекта. Тази възможност ще имат родителите, които искат да осигурят детегледач за детето си и да се върнат на работа, за да продължат професионалната си кариера или да намерят подходящо работно място. Проектът Родители в заетост е съфинансиран от Европейския социален фонд на Европейския съюз чрез оперативна програма Развитие на човешките ресурси 2014-2020. Агенцията по заетостта припомня, че право да подават заявления имат родители на деца от 0 до 5 годишна възраст, които не са записани в детски заведения. Родителите, които към момента на кандидатстване не са включени в заетост, следва да започнат работа при работодател или като самоосигуряващо се лице в рамките на 4 месеца от получаване на услугата за отглеждане на дете. По проекта се осигурява възможността детегледачът да полага грижи за детето в срок до 18 месеца. Заявления се приемат както на хартиен носител, подадени лично във всички бюра по труда в страната, така и на електронен адрес, сканирани с подпис или електронно подписани най-късно до 17 часа на 31 октомври.